Bulgarian Basic Course, Unit 5, Tape 3, Grammatical Drill 5-4, continued. Твоя. Днес видях приятела ти. Днес видях твоя приятел. Смених хлябите с картофи. Смених твоя хляб с картофи. Аз попитах баща ти. Аз попитах твоя баща. Ние отидохме при доктора ти. Ние отидохме при твоя доктор. Какво да кажа на заболекара ти? Какво да кажа на твоя заболекар? Говорих с брат ти. Говорих с твоя брат. Видях сина ти в киното. Видях твоя син в киното. Аз пътувах с брат ти. Аз пътувах с твоя брат. Кога заминава влака ти? Кога заминава твоя влак? Твоя. Това твоя дъщеря ли е? Твоя жена ли е тази госпожа? Това твоя бира ли е? Аз знае, че това е твоя чаша. Аз знае, че тя е твоя дъщеря. Твоята. Майка ти лежи на легло. Твоята майка лежи на легло. Дъщеря ти отиде на разходка. Твоята дъщеря отиде на разходка. Бирата ти е много топла. Твоята бира е много топла. Видях приятелката ти. Видях твоята приятелка. Жена ти отиде при дъщеря ти. Твоята жена отиде при твоята дъщеря. Твое. Това твое дете ли е? Аз живея в твое здание. Кафето е твое, но виното е мое. Твоето. Детето ти играе на дъжда. Твоето дете играе на дъжда. Млякото ти е горещо. Твоето мляко е горещо. Кафето ти е много добро. Твоето кафе е много добро. Аз видях детето ти. Аз видях твоето дете. Виното ти е прочуто. Твоето вино е прочуто. Твои. Нещата на гарата твои ли са? Видях твои чиновници да отиват на разходка. Аз видях твои приятели в черквата. Тези деца твои ли са? Твоите. Къде са децата ти? Къде са твоите деца? Приятелите ти българи ли са? Твоите приятели българи ли са? Парите ти са при Иван. Твоите пари са при Иван. Братята ти тук ли са? Твоите братя тук ли са? Негов. Това е негов хляб. Иван е негов приятел. Хотелът до гарата е негов. Един негов чиновник е заминал за София. Неговият. Брат му отиде в София. Неговият брат отиде в София. Баща му пие много. Неговият баща пие много.
Приятелът му работи в банката. Неговият приятел работи в банката. Ресторантът му е до гарата. Неговият ресторант е до гарата. Влакът му заминава в 8 часа. Неговият влак заминава в 8 часа. Неговия. Аз видях приятела му. Аз видях неговия приятел. Ние попитахме чиновника му. Ние попитахме неговия чиновник. Отидох да видя сина му. Отидох да видя неговия син. Негова. Това е негова чаша. Една негова дъщеря пътуваше във влака. Госпожата е негова жена. Неговата. Дъщеря му взима уроци. Неговата дъщеря взима уроци. Бирата му е много топла. Неговата бира е много топла. Жена му е болна. Неговата жена е болна. Майка му говори с жена му. Неговата майка говори с неговата жена. Негово. Това здание е негово. Аз пия негово кафе. Видях едно негово дете да играе в снега. Това мляко негово ли е? Неговото. Детето му играе на сухо. Неговото дете играе на сухо. Виното му е прочуто. Неговото вино е прочуто. Кафето му е горещо. Неговото кафе е горещо. Млякото на детето е студено. Неговото мляко е студено. Месото на Петър не е добро. Неговото месо не е добро. Детето на Иванов е болно. Неговото дете е болно. Аз видях детето му на гарата. Видях неговото дете на гарата. Негови. Това негови деца ли са? Тези госпожици са негови дъщери. Няколко негови чиновници отидоха в София. Неговите. Децата му обичат мляко. Неговите деца обичат мляко. Дъщерите му пътуват из България. Неговите дъщери пътуват из България. Парите му са в банката. Неговите пари са в банката. Приятелите му го обичат много. Неговите приятели го обичат много. Чиновниците му работят до късно. Неговите чиновници работят до късно. Нейн. Този хляб е на Иванка. Този хляб е нейн. Петър е приятел на Мария. Петър е нейн приятел. Той е чиновник при Елена. Той е нейн чиновник. Хотелът е на госпожа Иванова. Хотелът е нейн. Нейният. Брат е в Пловдив. Нейният брат е в Пловдив. Баща й замина за Варна. Нейният баща замина за Варна.
Влакът ти ще пристигне след 5 минути. Нейният влак ще пристигне след 5 минути. Нейният приятел ще взима уроци по български. Нейния. Ние видяхме приятеля й. Ние видяхме нейния приятел. Те отидоха в ресторанта й. Те отидоха в нейния ресторант. Аз разведох сина из града. Аз разведох нейния син из града. Нейна. Иванка е дъщеря на Мария. Иванка е нейна дъщеря. Борис пи от нейна чаша. Тя пи от неговата чаша. Аз пи от нейна чаша. Нейната. Дъщеря й ще отиде на кино. Нейната дъщеря ще отиде на кино. В чашата й има вино. В нейната чаша има вино. Майка й лежи на легло. Нейната майка лежи на легло. Ние видяхме дъщеря й. Ние видяхме нейната дъщеря. Нейно. Това дете е на Иванка. Това дете е нейно. Виното в чашата е на Мария. Виното в чашата е нейно. Ние пием нейно кафе. Нейното. Детето играе в снега. Нейното дете играе в снега. Кафето й не е добро. Нейното кафе не е добро. В виното й има вода. В нейното вино има вода. Ние разведохме детето из града. Ние разведохме нейното дете из града. Нейни, тези деца са на тази госпожа. Тези деца са нейни. Нейни чиновници работят при Иван. Това са дъщери на Елена. Това са нейни дъщери. Нейните. Нещата и са на гарата. Нейните неща са на гарата. Децата й отидоха с Петър. Нейните деца отидоха с Петър. Парите й са в банката. Нейните пари са в банката. Приятелите й я обичат много. Нейните приятели я обичат много. Наш. Този ресторант е наш. Един наш чиновник е болен. Иван е наш приятел. Това е наш хотел. Нашият. Ресторантът ни е до гарата. Нашият ресторант е до гарата. Приятелът ни замина за България. Нашият приятел замина за България. Брат ни пътува много. Нашият брат пътува много. Нашия. Видяхте ли приятела ни? Видяхте ли нашия приятел? Те разведоха сина ни из града. Те разведоха нашия син из града. Вие пристигнахте с влака ни. Вие пристигнахте с нашия влак. Наша. Мария е наша дъщеря. Аз пия с наша чаша.
Ние обичаме да пием наша бира. Една наша дъщеря замина за Америка. Нашата дъщеря ни следва медицина. Нашата дъщеря следва медицина. Бирата ни е до бирата му. Нашата бира е до неговата бира. Те взеха нашата дъщеря от зъболекара. Нашо. Това е нашо дете. Аз обичам да пием нашо кафе. Това мляко е нашо. Нашото. Детето ни е на разходка. Нашето дете е на разходка. Виното ни е по-добро от виното и. Нашето вино е по-добро от нейното вино. В кафето ни има мляко. В нашето кафе има мляко. Млякото ни е по-добро от млякото му. Нашето мляко е по-добро от неговото мляко. Наши. Тези деца са наши. Иван и Петър са наши чиновници. Ние обичаме да пием от наши чаши. Нашите. Децата ни научиха уроците. Нашите деца научиха уроците. Приятелите ни заминаха. Нашите приятели заминаха. Чужденецът взе парите ни. Чужденецът взе нашите пари. Тя видя синовете ни на гарата. Тя видя нашите синове на гарата. Дъщерите ни са в Америка. Нашите дъщери са в Америка. Ваш. Ваш приятел ли е Иван? Това ваш хляб ли е? Ресторантът в този хотел ваш ли е? Вашият. Къде е ресторантът ви? Къде е вашия ресторант? Хлябът ви добър ли е? Вашия хляб добър ли е? Къде отива приятелът ви? Къде отива вашия приятел? Вашия. Извинихте ли се на чиновника ви? Извинихте ли се на вашия чиновник? Вчера видяхме приятела ви. Вчера видяхме вашия приятел. Аз взех от хляба ви. Аз взех от вашия хляб. Ваша. Това ваша чаша ли е? Елена, ваша дъщеря ли е? Бирата до Мария, ваша ли е? В черквата видях ваша дъщеря. Вашата. Аз говорих с дъщеря ви. Аз говорих с вашата дъщеря. Дъщеря ви говори с дъщеря ни. Вашата дъщеря говори с нашата дъщеря. Бирата ви е по-добра от бирата ми. Вашата бира е по-добра от моята бира. Вашо. Това дете е ваше ли? Ваше ли е това вино? Това мляко е вашо, а това е нашо. Вашето. Детето ви отиде на кино.
Вашето дете отиде на кино. Кафето ѝ е по-добро от кафето ви. Нейното кафе е по-добро от вашето кафе. Той ви дал детето ви. Той ви дал вашето дете. Ваши. Тези деца ваши ли са? Колко пари са ваши и колко нейни? Аз видях ваши приятели във Варна. Вашите. Къде следват приятелите ви? Къде следват вашите приятели? Какво работят дъщерите ви? Какво работят вашите дъщери? Ние говорихме с синовете ви. Ние говорихме с вашите синове. Тяхен. Това е тяхен хотел. Ние говорим с тяхен приятел. Един тяхен чиновник е болен на легло. Тяхният. Синът им работи в една кантора. Тяхният син работи в една кантора. Приятелът ми пристигна от Америка. Тяхният приятел пристигна от Америка. Ресторантът им е добър. Тяхният ресторант е добър. Тяхния. Ние отидохме в ресторанта им. Ние отидохме в тяхния ресторант. Аз видях сина им. Аз видях тяхния син. Тя попита брат им. Тя попита тяхния брат. Тяхна. Това е тяхна банка. Иванка е тяхна дъщеря. Една тяхна приятелка е дошла от Америка. Тяхната. Дъщеря им попита сини. Тяхната дъщеря попита моя син. Видях майка им да говори с една жена. Видях тяхната майка да говори с една жена. Аз отидох в банката им. Аз отидох в тяхната банка. Тяхно. Това дете е тяхно. Ние пихме тяхно вино. Едно тяхно дете е болно. Тяхното. Детето им е с дъщеря ни на кино. Тяхното дете е с нашата дъщеря на кино. Виното им е по-добро от виното му. Тяхното вино е по-добро от неговото вино. Млякото им е по-добро от млякото ви. Тяхното мляко е по-добро от вашето мляко. Тяхни. Тези деца са тяхни. Видях техни приятели в града. Колко пари са ваши и колко техни? Тяхните. Приятелите им взимат уроци по-български. Тяхните приятели взимат уроци по-български. Нещата им са по-добри от нещата ни. Тяхните неща са по-добри от нашите неща. Аз видях децата им. Аз видях тяхните деца. Дъщерите им работят в банката. Тяхните дъщери работят в банката. Аз говорих с синовете им. Говорих с тяхните синове. Свой. Иван отиде на кино с един свой приятел.
Петров видя един свой чиновник на гарата. Мария замина с един свой приятел. Всеки има свой хляб. Своя. Тя каза на приятела си, че няма да отиде. Тя каза на своя приятел, че няма да отиде. Петров видя чиновника си на гарата. Петров видя своя чиновник на гарата. Иван смени хляба си с картофи. Той смени своя хляб с картофи. Своя. Борис е пристигнал с една своя приятелка. Иван развежда една своя приятелка из града. Своята. Елена се извини на своята приятелка, че не може да отиде. Иван попита дъщеря си къде отива. Иван попита своята дъщеря къде отива. Мария взе своята чаша. Попов затвори кантората си. Той затвори своята кантора. Свое. Иван пие свое кафе и Мария пие свое мляко. Тя взе своето мляко и отиде да види своето дете. Иван стана от леглото на своя приятел и отиде в своето легло. Петър смени своето вино с бира. Свои. Иванов има още свои неща във Варна. Чужденецът има свои пари в банката. Мария забрави няколко свои неща на гарата. Своите. Те смениха своите пари с долари. Иван научи своите уроци. Жената свърши своите пари и поиска от Елена. Американецът взе своите неща и замина. Grammatical drill 5-5. Verb. Вали. Днес цял ден вали дъжд. От кога вали дъжд? Вали от един час. Тук вали всеки ден. Дъжд валеше, когато отивах на гарата. Много дъжд валеше и той не отиде на кино. Дъждът валеше и не спираше. Иванов каза, че днес ще вали сняг. Аз смятам, че ще вали дъжд. Не искам да вали. Ако вали, няма да отидем на разходка. Вчера валя много дъжд. Валя цели два дни. През лятото във Варна валя много дъжд. Валяло е дъжд и ще вали още. Вярно ли е, че сега валяло в София? В Америка валяло много сняг и влаковите спирали. Ако е валяло, защо всичко е сухо? Grammatical drill 5-6. Че. Побързайте, че ще затворят банката. Смятам, че ще има буря. Струва ми се, че той не е тук. Съжалявам много, че не мога да отида. Аз не знаех, че банката е затворена. Всички знаят, че той не знае много. Попов, кажете на Иван, че искам да го видя. Струва ми се, че съм болен, имам температура.
Жена му го заварила, че пие вино. Петър разбра, че тя не го обича. Иван, не знаеш ли, че Борис е дошъл от Америка? Аз казвам, че той няма да отиде на кино. Вярно ли е, че той има много пари? Видях го, че отива в ресторанта. Забравих, че нямам пари и отидох в ресторанта. Борис ми каза, че ще следва медицина. Съжалявате ли, че не видяхте чужденеца? Те видяха, че не могат да го разберат. Мария още не знае, че той е тук. Той смята, че тя има много пари. Аз знае, че той следва право. Научихте ли, че тя е в България? Забравете, че нямате пари и ще сте по-добре. Не виждате ли, че работя? Не съжалявайте, че не сте във Варна. Приятелите се извиниха, че не могат да отидат. Тя смята, че ще отседнат на хотел. Иван видя, че чужденецът не го разбра. End tape 3, unit 5, Bulgarian Basic Course. This concludes unit 5.